Венелина работи в туристическия бранш от близо 25 години. Всички резервации при нея от руски туристи са отменени. И до кога ще продължи това е голямото неизвестност. На този етап полети не очакваме от Русия. Опитът ти сочи, че преди COVID-кризата делът на руските туристи у нас е близо една трета от всички почиващи. Руските граждани, които притежават имоти в страната ни, също не могат да пътуват към България. Определено икономически България ще понесе трудности, тъй като все пак над 350 000 руски граждани официално притежават недвижими имоти в България. Това се представете един град големината на Пловдив или Варна да бъде собственост на руски граждани. Политически причини биват посочвани като основни за проблема. Винаги отношенията с Русия са ни били на основа геополитика и всички тези неща, свързани с шпионския скандал и политиката, разбира се, могат да доведат до много негативни влияния. Според бившия заместник министър на икономиката, Източна Европа ще бъде основна арена на сблъсък на руските и американските интереси. Да, ние ще усетим икономически в най-тежкия момент, който са необходими. Всеки руски турист е важен. Но от друга страна, ние не можем да се отклоним от нашето решение да бъдем пълноправни членове на НАТО и на Европейския съюз. А браншът се опасява, че сезонът може да се провали. Според тях, родния пазар няма да е достатъчен, за да се укрепи секторът. Ако руският пазар не се отвори към България, вариантите ни са отново наблягаме на български, който също ни е приоритетен в Поморие, но проблемите оттам възникват с паркоместата, с кратките престои на българските туристи, много зависимо от времето също, когато става въпрос за местния пазар. Ние сме уикенд туристи повечето. Единственият месец август, това не може да бъде месец август, нали, приходите от юли и от август, да издържат една сфера за 12 месеца, която е вече в катастрофално положение. Миналото лято спадът на руските туристи е бил 60-70% на места до 80% основно заради пандемията.